Ето виж, тук някое животно. Горе сега се качваме. Ето къде води пътечката на животинката. Ето е там. Тук няма никаква града. Ето на кого ли са? Тук, виж, Христо, паднало всичко. Може би не е имало. Не се вижда някаква животинка. Значи нататък няма следи. Ще отидем да видим мушмулата. Ето ти показвам гледката. Планините. Не се вижда дали има сняг. Има. Я бы на его месте тут